Здравейте! Вие сте с втората новинарска емисия за учебната 2015-2016 година. Аз съм Преслава Иванова от 7 А клас, а до мен е Филип Божашки от 9 В клас. Днес в емисията ще видите в седмичен лагер за музикални технологии и продукции в Лондон, както и Международната академия за дигитални умения, проведена в нашето училище през лятото. В седмичен лагер с тематика музикални технологии и продукции беше проведен в Лондон през месец август 2015 година. Негов организатор е Лъро Торт. Участници от нашето училище бяха Константин Златков и Давид Райков от 12 Б клас. Лятното училище се проведе от 2 до 16 август с ученици от 13 държави, между които Израел, Аржентина, Русия, Мексико и Италия. Участниците в музикалният лагер присъстваха на уроци по записване и миксиране на звук, като крайната им задача беше да продуцират песен, вдъхновена от Лондон. Учебните занятия бяха в Морли Коледж, като преподавателите бяха учители от университета. Програмата включваше екскурзии до най-интересните стадиони, музеи и туристически локации в Лондон и околността, а на 9 август имаше целодневен тур из града на университетите Кембридж. Участниците и мъдрихите бяха настанени в Линкълнсфилд, където всяка петък и събота вечер се провеждаше традиционна шабат програма. От 19 до 31 юли 2015 година нашето училище бе домакин на първата в България Международна академия за дигитални умения в областта на цифровото видео и фотография. Тя е организирана от World Art, Българска фондация Art и 134-то СОО Димчо Дебенанов. В нея участваха учениците Калян Кирилов от 12 Б клас, Вяра Мария Миланова от 12 А клас, Стефан Спасов и Йоан Тасов от 11 В клас, Димитър Димитров от 10 В клас, както и Цветелина Цветкова от 9 В клас. Лектори в академията бяха нашите учители по информационни технологии Светла Начева и Ивайло Иванов. Welcome to one of the best Baltic school and one of the best art school in Europe, but why only in Europe? В академията взеха участие ученици на възраст между 15 и 17 години от Израел, Молдова, Украина, Румъния, Русия, Литва, Италия, Испания и Естония, които си партнираха с нашите съученици. Обучението бе в две направления – цифрова фотография и предпечатна подготовка и цифрова видеопродукция. През първите два дни от академията учениците бяха запознати с основните техники на заснемане. През следващите дни те посетиха Българската национална телевизия. TV sets, there's different colors. Now is orange, for the evening is red, for the noon is blue, if I'm not wrong. They changed all this. Както и Мегахром Студио, където имаха възможността да приложат на практика наученото и да се усъвършенстват. Петия ден от академията бе в киноцентър Бояна. Там учениците заснеха видеокурс на тема «Основни техники на видеозаснемане» и направиха фотосесия на костюми от различни филми.
През втората седмица от Лятната академия, учениците и техните преподаватели отпътуваха за етнографски комплекс Етър. This is the Faleng Mill, the water mill and nap-raising water mill. Там те направиха финалните си проекти – документален филм за съоръженията за движване на вода и брошура за различните занаяти, практикувани в комплекса. Заснетите проекти можете да видите в YouTube канала на Академията. Това беше втората новинарска емисия за учебната 2015-2016 година. С вас бяха Преслав Иванова и Филип Божашки.